Окей. Айде сега. Добър вечер още веднъж. Аз се казвам Георги Величков. Приятелите ме наричат Жоро Руснака или да го направим не мафиотски, JR. Окей? Първо искам да поздравя моите приятели, смешниците, защото и вашата поетлети за тях 3 години си е сериозно нещо на сцена. Моето уважение към вас. И понеже днеска решиха да говорят те най-добрите си монолози, ще изнасят и така нататък, аз реших да говоря за нещо, което най-много ще засегне всеки един от вас, а именно за отношенията между мъжът и жената. Мили хора, забелязахте ли, че ние не се разбираме? Ама въобще не се разбираме. Аз ще говоря от мъжката гледна точка. Примерно, ви давам ви пример. Ние не разбираме как така вчера аз съм излязъл с теб. Съм ти купил 4 комплекта дрехи и днеска ти няма какво да облечеш, за да дойдеш на 3 годишната развещиците. Това нормално ли е? Не, сериозно. Или не може да разберем тези странни вашите неща, които, както вие обичате да звъните постоянно, през цялото време да знаете къде сме, да ни се обаждате и така нататък. Говоря за толкова, нали, толкова сте претенциозни да знаете постоянно къде сме, че се стига до това, миличка, ще хода на съвещание, нали, там много е важна срещата. И те да, добре, няма проблем. И ти отиваш наистина на съвещание. И седиш на среща, ще взема само телефон. И седиш на съвещанието. И както си седиш и изведнъж ти вибрира телефона. Влазиш, погледаш и... Извиняйте. Миличка, сега не е много удобно, защото аз съм на съвещание. Какво? Не, не аз. Ама не. Добре. Извинявайте. Доволна ли си вече? Разбираш ли? Момичета, запомнете, само едно трябва да запомните от мен. Единствената жена, която абсолютно винаги знае къде се намира мъжа й, е вдовицата. Абсолютно никой друга няма как да го знае. Също така тези много странни женски обаждания в 3 през нощта от сорта: миличък, навънка е много тъмно и мене ме е страх. Ще дойдеш ли да ме посрещнеш, че се боя? Аз не се боя да ти еба майката. Аз съм супермен, слизам долу като спалето. Аз се боя повече от тебе, ама трябва нали да съм мъж и слизам надолу и да те посрещам. Но има друго нещо, което страшно много ме притеснява. Когато някой каже: абе, ти знаеш, че много ми е жал за Мимето. Що? Какво е на Мимето, бе? Абе, тя от 3 месеца не е имала секс. И викам, чакай малко, Мимето в затвора ли е? Викам, не, може ли да говори? Да. Тогава не разбирам защо тя не има. Повярвайте ми, смисъл, момичета, вие дори не трябва и да говорите, когато трябва да си поискате секс. В Макдоналдс, Макдоналдс. Само си отиваш така до някой, правиш оп, и айде, той със сигурност ще знае къде ще го видиш и така нататък. Окей, Мимето може би не е толкова хубава. Грозна е. Добре, обаче, вижте сега, ако има такива като Мимето, почнахте да се оглеждате тук някой. Ако има такива като Мимето, момичета, всичко си има свое време. За тези момичета, които не са чак толкова хубави, вашето време е 5 часа сутринта. Обяснявам, заставате пред което и да е било заведение. Пред което и да е заведение. До такситата. 100% ще издаде някой мъртво пиян от заведението, някой мъж. Мъртво пиян. Ще дойде до тебе, ще те види, ще те огледа отгоре надолу. И ще кажат: бал съм, и ще те взема, какво да те прави? Няма какво да се случи, нали се срещаш. Обаче ние можем да се разберем и да си простим абсолютно всичко, но има едно нещо, което не се прощава. Сега искам зрителите да ме подкрепят. Изневярата не се прощава, така ли? Моля всяка жена, която смята, че изневярата не се прощава, да си вдигне ръката високо горе. Жените, които смятат, че изневярата не се прощава. Окей, останалите, запознайте се с мене след шоу. Тук Георги се казва, тук е зър. По принцип казва, че мъжете най-често изневеряват на пияно. Статистиката също така казва, че 80%, само чуйте, 80% от мъжете изневерявали на жените си. Нека сега всеки мъж, който изневерява на жена си, да си вдигне ръката високо горе да провериме. Добре, значи, има 2 варианта. Или статистиката лъже, или това е този много рядък случай, когато с 20% всичките сме тук в тази зала, а по-следните за вас случаята, браво! Вие да изненавате.
Обаче, според мен, за тази статистика ние сме си виновни. Защото жената и от 16 етаж може да разбере как долу ти на свой приятел обясняваш, че вчера си изневерил с някоя, защото мъжете, като говорим, нали се ще пренася едни жестове. Няма как, нали се сещаш. Примерно, защо просто не сменима жестовете? Най-тъпо нещо, което му да направи, сменя жестовете. И тръгваш да обясняваш долу на един приятел, аз вчера с една много здраво цяло, китайка. И жена ти гледа от 16 етаж и казва, ясно, те за фитнес си говорят. Няма проблем. Ние дори не можем да отговорим на най-тъпия въпрос на жената. Ти изневеряваш ли ми, нали? Какво най-често отговаря мъжа, като го пита, ти изневеряваш ли ми? Той... Не. И то начало да ти пише, че да, изневерява. Случва ли се, момчета, вие да попитате вашето момиче, ти изневеряваш ли ми? Да видиш тя какво ще ти каже. Как може ти такива неща да ме питаш? И почва да те храни, ти викаш, бако майка, да, за какво да питах та. Сега. И се опиташ да я успокоиш, нали, като добре, милички, извинява, аз не съм се усъмнила в теб. Обаче в цялата тази суета ние не забелязваме едно нещо. Тя не казва не. Тя не казва как може, но обаче не казва не. Затова аз реших да съм същия като вас. Вече, мили дами, аз никога не лъжа жените. И истината ми им казвам, разбира се, ама не ги лъжа. Има топ въпроси, които задават дамите и сега ще ви науча, момчета, как да отговаряте топ отговори. Когато жената те пита, ти се сменя само заради секса, нали? И тук отговаряш. Колко си глупа. Това е, повярвайте ми. Колко си глупава, напълно и достатъчно да знае, нали, че това е. Когато ти каже, аз красива ли съм? Тук дори не трябва нищо да казваш, само правиш. Разбира се, как няма да е. Или когато ти, аз според тебе дебела ли съм? Това въпрос често го задава. Аз съм дебела, нали? И, нали, знаеш, тук отговаряте така, много чудно казваш, според тебе, щях ли да излизам с дебела жена? Казвам очудено, защото за теб наистина е чудо как така е станало, че си изядал с тази дебела. Ама сега какво да се прави? Или този въпрос, какво ще ми подариш за годишнината? И тук много, така с усмивка казваш, изненада. Защото за теб наистина е изненада, че днес имате годишната и няма как. Или като ти кажа, ти забелявам, че съм се боядисала. Аз да не съм сляп. Нали? Спокойно, монотонно. Така че, момчета, сега, ако жената до вас го пита и ти ли отговаряш като това от сцената, нали знаете какво да кажете? Колко си глупава само. Така не? И за накрая искам да ви пожелая наистина да се разбирате, да се обичате, защото знаете, че ако е нямало любовта, нямаше да те има тебе щеше да те има...